Ну как дела в краю степей? Я слышал, что пришли враги на нашу землю, хотят тех уничтожить поскорей. Мама, здесь каждый город с детства мне давно знакомый. Дружковка, Славянск, Краматорск, теперь на лентах новостей. Донбасс, спасай своих детей. Ние от Българска асоциация Витези Хан Търнов сме тук да подкрепим нашите братя, да заявим, че ние чувстваме Русия, наша братска държава, руския народ, наш братски народ, с обща вяра, с обща писменост, с обща ценностна система и винаги ще бъдем и ще следваме този път, защото това е правилният път. От национално движение България за мир и дружба с Русия, колкото сте също тук, ние пропозираме الله حي الجيش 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 الله حي سوريا بشار وبس الله سوريا بشار وبس الله سوريا بشار وبس الله Значи, между нас има арменци, сирийци, египтяни, изобщо интернационален е пейзажът тук, които подкрепяме безрезервно политиката на Владимир Владимирович Путин и руската армия. Това е тази армия, която ще е доказала в вековете като армия освободител. Тази армия отново ще освободи света. Тази армия отново ще освободи, ако се наложи в България. От пръстите сорослини, от пръстите американски фашисти, които отблъскват в цялата ни страна. Да живее България, слава на Русия, НАТО и САЩ, вън Европейския съюз, вън всички колониални организации, които ни потискат и които ни стискат в къщите си. Да живее България! Напротив, им пращат и пускат по въздух оръжие и муниции. Лъжат, че се борят срещу тях. Господин Обама каза, че първоначално за 3 години ще се оправи с тях. Сега срока стана 30 години. А Великата Русия казва 4 месеца. Или както вижда за добре сирийската арабска армия. Сега, защо идва Русия в Сирия? Пращаха терористи от над 100 държави в Сирия, но не можаха да победят сирийската армия. Накрая искаха да влизат директно с разсъпление, с въздушни атаки и с турската армия от север и израелската армия от юг. За това трябваше да реагира Русия моментално. За това поискаха въздушен коридор. И за това България, за съжаление, не го даде този коридор. Защото имаше саботаж. Трябваше НАТО да бомбардира Сирия. Но слава на Господ, Русия се намеси точно в момента и на място. Веднага беше спряна тази конспирация и започна истинската борба срещу тероризма. За 5 дена бяха убити терористи, колкото измислиха американци, че са убили за 13 месеца. В момента сирийската армия в страхотно наставление, защото вече има истински съюзници, истински приятели, които и помагат, а не тези, които идват да заглушават нашата техника. Турската армия влиза директно в Сирия, но облечена в чарвали, за да се покаже, че са туркменстени или чеченци и така нататък. Те са от турската армия, редовна турска армия. Да не говорим за намесата на израелските самолети в други части на Сирия, които помагат на Джабхат ан-Нусра. И няма нужда повече да ви обясниме, че Джабхат ан-Нусра това е Ал-Кайда.
Ал-Кайда, господа, е съюзник в момента на САЩ и на Израел и на Турция, и тя е също съюзник на Катар и на Саудитска Арабия. Край! Играта свърши. Китайски самолети вече гъмжат в Сирия. Има самолетоносачи, руски, китайски, има и сирийска армия. Ние достатъчно само тези три държави ще унищожиме тероризма и плюс иракската армия, разбира се. Играта свърши, вече нов етап от историята, еднополисен модел. Чао-чао, има вече нов свят, има вече нови държави, нови сили, които трябва да направят някакъв баланс на световната сцена. Защото не може само САЩ, където ни им харесва да ходят и да удрят, и да бомбардират, и да избиват хора, и за да има имигранти. Разбира се, има имигранти. Като им разрушават и държавите, къде ще ходят хората? Когато вече няма ток, защото вашите терористи взривиха всички електроцентрали в Сирия. Вече няма храна, защото вашите държави правят блокада, икономическа блокада. Забранено дори лекарства да заминат за Сирия. Вече е край. Играта свърши. Утрешния ден ще бъде по-хубав. Да, за по-мирния свят. Да, за много по-лесен модел. Не на империализма, не на сионизма. Русия! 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 Въпросното мероприятие от Националното движение България за мир. Искаме да ви кажем, че тук сред нас има представители на широк спектър от партии, което показва, че ние не сме политическа организация. Ние не се ангажираме с никоя политическа сила. Ние призоваваме всички българи, разумно мислещи, миролюбиви българи, подобно на Владимир Путин. Ние искаме всички тези българи да бъдат обединени. Да бъдем обединени, да бъдем заедно и да изметем фашистско-ционистския ботуш на САЩ, който стропа по нашите улици. Ние искаме да спрем войната по целия свят. За да спрем тази война, трябва да изкореним тероризма. Кой даде пример за това? Владимирович Путин и братска Русия. Да живее България! Да живее Русия! Да живее българите за сирийския народ, за легитимното правителство в Сирия и за руските удари по терористите. Медиите не можаха да излъгат нашия скъп народ, български народ. Да живее България! Да живее български народ! Да живее Башар! Всички са в шок! Всички са в шок! Българския народ не можаха да го излъгат! Вчера някакви измислени опозиционери в Сирия бяха тук. Бяха 7 души. Направо ги съжали.